4. Като заместник на Божиите истини, Сатана изфабрикува безброй лъжи, голи истини, с които ума ни в плен държи. Чрез сребролюбие и власт той е сред нас, ние сме трудовия му пазар, съвременния свят с интерес следи обявите му на страниците на жълти новини. Там да открие службата си на герой, сътрудник на Спасителя свой. 33. Спасителят ще му изневерим, ако на неграмотността и нечестието не се съпротивим. Казал е на синовете си: не сте си съпротивили още до кръв в борбата с греха. Не сме спасени в прегръдката на мечка, а сме спасени с белезите на боремечка. 44. Верните будители живеят с бъдещето, а бъдещето е Божието Слово. 44. В края на благодатното време казваш, че времето е безценно, но не го изкупваш, а го продаваш и своята подготовка все отлагаш. Но по-добре е да мълчиш, но да спреш да грешиш и така ближните си с примера си да предупредиш, а не като будител, който с хъркането си буди другите и като комар край ухото им звънти, а си крие в тъмнината за още удоволствие, но за свое спокойствие слуша Словото, но го праща на заколение до своето погребение. Но ако на земята не живееш според светлината, то нямаш Спасител и в небесата. 444. Които си поправят съдбата в резултат Божието Слово и закон оплакват, но които се оплакват съдбата в резултат Божия закон поправят. Те върват по друг път, не на Христа, а на Сатана, който разпна, но упрекна в липса на доброта Създателя на безкрайната доброта, който казва кое е добро за човека и му позволи да вземе колкото си иска от неговата доброта, всеки според колкото може да носи. Но създадения от своя ум намери несъвършенства и започна да съди ума, който го е създал, който е като огромен, безбрежен звезден океан, пред който ние стоим страхливо на пясъчния бряг на себеугодничеството и инертността. Но светлината няма инертност. При нейния изгрев нека да се отделим от брега, като седнем в лодката на църквата, чието кончия е Спасителят, и да седнем на нашето място с нашето весло, нашата воля и да разтворим нашето платно
Божието Слово, а Духът, който от сътворения се носи над водата, ще задуха в нашите платна, за да стигнем до големи води, където богатият улов предстои. 33. Обидата на Луцифер беше, че между Бог, Отец и Син има съвет и доверие и той му споделя всичките си намерения. А с него не е постъпил така, затова той помръкна и от светлина стана тъмнина и започна да воюва с Бог, с Божието Слово и всичко, което е Божие, само не из себе си. В този объркан свят на Вавилон, който едновременно е неверен, но иска да знае всичко за Божиите думи, проявява нетърпението на Луцифер и наместо Библията да обяснява Библията, човеци изваждат от Божиите думи смисъла и ги заместват Божиите думи с човешки учения. Но последната книга на Библията завършва с да не притуриш към думите на тази книга, за да не отнемеш от дела си, от живота, описан в тази книга. В Вавилонската смесица на този свят има 3 групи хора. Първата – мечки, втората – боримечки, третата – уплашени. Първата група са живи за плътта и умрели за духа. Втората са умрели за плътта, за да живеят за духа. Третата са нито студени, нито горещи, по-скоро хладки, полуживи. Първата група, тъй като живеят задкулисно, вярват в задгробния живот и тъй като са тъмнина, празнуват слънчевия ден Сандей. Втората група са приели смъртта на Спасителя за себе си, за да вярват във възкресението на мъртвите при второто пришествие, когато ще се изяви славата на светлината, за което обещание съботата, затова те празнуват светлината от 4-та Божия заповед. Трета група, тъй като са в здрач, те се нуждаят от повече светлина. Те са най-уязвимата група. Като децата, те искат, но за сега не знаят какво искат. Дано по-скоро поискат да са истински ученици, които имат вярата на Исус, любовта на Отца и общението на Святия Дух. 10. Когато потърсиш приятелството на някой, защото е блудник, не се учудвай, че заедно с това той е непочтителен, завистлив, лъжлив, кръглив, насилник, убиец, така както Господ Спасителят ни е предупредил, който е неверен в една от 10 Божии заповеди, той е
неверен и в останалите 9, неверен и във всичко. Двойствен свят ни трябва мислени, за да отделим мухлясовото от здравото, ядливото от отровното, лъжата от истината. Божието Слово казва: мисли за това, което ти казвам, и Бог ще ти даде да разбереш всичко. Не ни трябва предубеденост, а убеденост от Святия Дух. И да пазим разбраното в искрено и вярно сърце, за да може да го споделим с верни хора, които са способни и други да научат. 22. Религията на слънчевото затъмнение има слънчев празник. Със словото за 666 няма да предизвикаме края на света, но ако не изберем вечната любов, света ни е обречен с блудство, измама и убийство. Ако сме свободни да изберем греха, ние сме свободни от страха му, че е обречен. Означава един беден да е в клуба на богатите. Означава да плаща сметките на богатите. Тези компютри ти остава по-малко време да мислиш. Лъжливия, каквото и да прави, е лъжливо. Можеш да се издърпаш от блатото, като се дърпаш за косата. 3. Има билки, полезни, но горчиви, като пилина за нашите черва, са Божиите слова, но за духа са като медена роса. Затова мечка ни преследва по пети, затова следвай Спасителя си, мечката нека да ръмжи, накрая боримечка ще я окрути. 3. Когато загубим очите си, разбираме колко ценно е било изучаване на Божието Слово, за да имаме днес духовни очи. Но нека те да се радват на светлината на света, за да не ги обгърни тъмнината на смъртта. Тези пародии и публицистика са на базата на сравнения, на примери от живота с стихови от Божието Слово, вечния живот, който ни бе разкрит в рамките на 33 години от Спасителя. В крайното се разкри безкрайното. Нека ние да не бъдем негова пародия, а негово продължение. 222. Господ на господарите по своя образ и подобие създаде човека да бъде господар. Слугата не може да откаже. Господаря може да откаже. Затова в рая имаше дърво и място, от което той трябваше да се откаже. Но когато той не отказа, стана слуга на изкушението. И днес този, който отказва на изкушението на греха, показва, че е господар. Той е високопоставен и ходи като княз по земята и думата му е закон, без да е на кон. А тези ниско поставените, те не могат да откажат на изкушението и са слуги, които яздат на коне, за да приличат на князе. Думата им за вярата е капан. На някой, който си тежи на мястото, Сатана предлага повишение, за да го изпрати в забвение. 22. Спасителя ни пита:
Вярваш ли, че мога да го направя? Да ти бъде според вярата, не според голотата. Но ако си прикриваме голотата с цитати от библейските листа, и това е слабост, суета. 11. Библията е автобиографията на човечеството. В нея всеки може да намери себе си. Тя е написана от един, който живее вечно. В него са събрани в едно съдията и Спасителя. Ако сме с него, сме едно. Но мечка и боримечка са две несъвместими личности. 33. Когато правим добро на другите, се надяваме, че и те ще бъдат добри към нашите деца и така на земята да се запази спомена за Бог, от когото е всяко добро, който чрез Спасителя ни казва: аз пример ви дадох да последвате по моите стъпки. Живеем с надеждата за по-добро, да станем по-добри, затова ни е даден добър Спасител. Бог каза и стана. Накрая всичко беше твърде добро. Трябва да кажем и да станем, да го направим, щом е добро. Божието Слово, Спасителя остави всичко и дойде, за да го последваме в изпълнението на Божието Слово. Трябва да оставим в миналото всичко, което му противоречи. Кръст на кръста на позора, кръст на греховното минало. Кръста на Спасителя беше кръст на земетресение. От двете му страни имаше два други кръста. Единият беше кръст на миналото, там бяха овците, а от другата му страна беше кръст на бъдещето, там бяха козите. 33. Когато от кръста Спасителя извика: свърши се, земята се потреси. Днеска, когато всичко около нас се тресе, няма ли да се събудим най-накрая? Зависи от гледната точка. Роба на греха гледа отдолу нагоре. Божият човек гледа отгоре надолу. Но долу е срама, а горе е славата. 222. В общество, в което всичко зависи от парата, има ли независими? 4. Ако си чудиш кой господар да слушаш, да му вярваш и да му служиш, слушай Господ на съботата, Господ на господарите. Звездите казаха: не го слушайте, и ние не го слушаме. Той като спасител на спасителите от смъртта, след смъртта си дойде при учениците си и им каза: пипнете ма и вижте, че имам меса и кости. И яде с тях и разговаря за небесното царство с тях и с нас, и ни слуша, и ни гледа, и ни съветва, и направи в нас негово обиталище, за да бъдем един ден в неговите обиталища. 56. Някои прогониха имигрантите от тяхната страна. После ги прогониха от тяхната страна, така прогониха небесната страна. 444. Страшният герой всява в страх. Безстрашният го отнема. Всеки трябва да прецени какъв герой иска да бъде в един твърде страшен свят. Спасителя казва на верните: не се страхувай, следвай ме. Неверието поражда съмнение. Дали Бог е любов, дали всички Божии заповеди са любов, дали
Следване на Спасителя е единствения път за спасение. 22. В борба с мечка се ражда боримечка. Затова тя има претенции, че е великата майка на земята. Пача мама, както се казва в Боли и Вия. Приятели на високопоставените са восъчни фигури, които се стопяват на слънцето на смирените, приятели на Спасителя, с който излизат от пещта, пречистени и закалени. Населението ни намалява, но ние продължаваме да строим къщи, с което показваме, че сме гостоприемни, като нашия Спасител, който каза: в дома на отца ми има много обиталища, отивам, за да ви приготвя за място. 344. Думата и волята на вечният Бог остават първа и последна. На финала човешкият син от името на цялото човечество каза пред Бог: свърши се. Свърши се гостоприемството за греха. Греха, Сатана и демоните му го чуха и потрепераха. Потрепери и земята в потвърждение и се закани, че с последното си земетресение ще оттърси от себе си греха завинаги, преди съботата й, в края на благодатното време, в края на 6000 години от грехопадението, в края на 6 Божии дни, които ни са дадени за изработване на божествен характер. И така грехът да остане бездомен, а не Божието Слово, което каза: няма къде глава да подслоня. Той стои до всеки един от нас и чака да отворим самотното си сърце за Него, за да ни донесе не злато, а да станем ние злато. Амин. Божието Слово света създало някъде забута, а той по света се лута за валута. Божието Слово остави, в алкохола се удави. 22. На неверния празненството срамно ще приключи, щом в него Спасителя не включи. 11. Създателя като Спасител делото си продължава, творението си утвърждава. Без истината истинския живот приключва. 34. Правдата на Спасителя е вярност към истината и любов към Неговото творение. Нашата правда е вярност към Спасителя. 222. С хотелските стени, финансовия кръг, морето обкръжи, печалби от него да дои, но златния проливен дъжд в кал се превърна изведнъж и нейните вълни с морското ниво го изравни. 22. Някои деца чакат да се приберат родителите им от работа, а други родители работата им е да чакат да се приберат децата им от улицата. 222. Времето ни става все по-кратко, някои нямат време за ядени, а други нямат ядени, а други нямат време за дъвчени,
стомаха им да смели храната, червата да я възприемат и тя бива избутана навън от нова порция. Също така става и с духовната храна, която остава неизползвана, защото имаме все по-кратко време за разсъждение, за сметка на все по-голямото време за нова информация, която остава мозъка ни недохранен. И не само, но и отровен, защото родителите остават на децата си заблудата, че пророка е с порок. Затова тези, които искат да вярват в истината, изследват корените на тяхните учения, за да разберат от кой пророк идват. Оказва се, че обърканите учения на съвремието и древността идват от пророкът Вавилон преди 4000 години. И тях ги намираме както в съвременните богослужебни книги, така и на стените на подземията и папирусите на египетските пирамиди. Например, там намираме учението за задгробен живот. Живот, който започва, когато очите, ушите и мозъкът ти спрат да работят. Тогава започвало съзнанието да живее. Там намираме и наредбата за слънчевия ден, Сандей, на Луцифер, чест на бога на слънцето Ре, който е разривал не един и двама, не само в египетската земя, в Африка, но и в Америка, и в Азия, и най-вече в Европа. Там намираме и образа на Великата майка, богинята на земята Изида, на която цялата земя изида храмове. И строителите ни пък на съвремието ни, на съвременния ни свят, взеха за прототип Вавилонската кула, която е символ на очакване на ново потопно унищожение. 33. Той е победител над страха по суша и вода, но е загубил битката за честта в страстта. До любовта изправя се закона и ако тя му изневери, ще се осакати. С едно око и с една ръка тя не може ближния си да поведе, на стълпа на славата й зеят дупките на грехове. А другият за хората е станал роб, но е владетел над страстта и любовта, и той дава ги на мен, за да съм блажен, ако любовта ми е законна. В Бог няма недостатък, любовта му е паметник за един народ, който с нея е във вечен възход. 33. Всичко започва и завършва с Божията любов. Бог ни прощава, затова и ние
прощаваме на нашите длъжници. Първите думи на Спасителя към Мария Магдалена, блудницата, която фарисеите искаха да убият с камъни, но той ги възпря и каза: нито аз те осъждам, иди си, от сега не съгрешавай вече. Така започва нашият нов духовен, съвместен с Бога живот. 333. Спасителя ни каза: ако вярвате на себе си или на обществото, а ако имате вярност към мен, ще вършите големи дела моите. На друго място казва: на това място не извърши големи дела поради маловерието им. И ако ние не вярваме в някого, ние го потискаме да ни разкрие пълните си възможности. Ако лъжливо принизяваме един, тогава лъжливо ще величаем друг. Сатана и неговите последователи, основният им грях беше неверие към Божието Слово, Божия Син, който е строител и възстановител на всичко, което Бог е казал. Той е начинател и усъвършител на вярата в Божията любов, Божия закон, истината. На разумните си ученици той каза: ако не изпълнявате тия мои думи, ще построите къщата си на пясък. Ако ги изпълнявате, ще научите и други да строят къщата си на канара, която устоява на бурите. Новото строителство започва, ако се смирим на кота 0, на канарата, вечната основа, истината. Ако сме Христови, то тогава дума ни е и Негов, и всичко, което притежаваме, и най-вече сърцето, да бъде храм на Святия Дух, той да бъде новодомица, а не нечистите духове. 11. Има един Бог, но някои казват: от много глава не боли. Но когато многото е отрова, отровни чувства, отровни желания, отровни думи, отровни учения, когато желаем тези подаръци от нежеланите ни гости, които са нечистите духове, тогава ставаме свирепи и силни, като мечка. И никой не може да я обуздае, освен словото на Боримечка. Така се случи и с един безсноен в Гадаринската земя. На пътя му се изпречи Божието Слово, за поеме той по
Христовия път. Когато Спасителя го попита за името му, той имаше предвид, че той вече е забравил истинското си име. И безноемият отговори на место бесовете легион. Легион означава име на отряд войници, войници на Сатана. Паднали ангели, чието отпадни продукти от дейността им се хранят хора с характер на всеядните свине, които не преживят, не му мислят много и карят по лесния път надолу. Затова, когато свинете излезнаха от Христовия човек, те се насочиха към обществото на свине. Влязнаха в стадо свине и вдъхновени от тях стадото започна да тича надолу, защото надолу се тича лесно и още по-лесно, когато другите правят така. И навлязоха всички в водите на езическото езеро, на езическите суеверия и учения и се издавиха, защото те са смъртоносни. Един ден това езеро ще се изпари, защото земята ще се превърне на огнено езеро за Сатана и неговите последователи. Недоволен ли си романтик? Доволен ли си старик? 555. Този греховен свят с удоволствията на пътя не може да успокоиш духа. Отделен от Бога, той се пита с какво да се успокоя, а не кого да успокоя. Виж, умрелия за себе си не пита. Затова апостол Павел казва: аз всеки ден умирам, за да живея за Бога и всичко, което е Божие. Живота на Спасителя, благодарение и почет към Отца. Това е свят живот. 33. Трябва да общуваме с другите за тяхното добро, а не на тяхното ниво. Господ на господарите слезни пред нас като слуга на слугите, за да ни поведе нагоре. И каза: ако не се родите отгоре, няма да влезете в Божието царство. Отдолу са детородните ни органи, а горе е главата, Божието Слово. И ако не се родим от вода и дух, няма да влезем в Божието царство. Роденото от духа е дух, а роденото от плът е плът. С духа ще устоим на съблазните на Сатана и на плътта. И добри и зли трябва да познаят, че сме Христови наследници. Иначе и той може да ни каже: не ви познавам, махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. Астролозите гадаят за бъдещето, гледайки небесните звезди, а не гледат звездите на земята. А
царя на царете, каза: ето, небесното царство е сред вас. Имаше предвид верните му. Някои, които искат да бъдат будители народни, будят другите с пиянски песни, за да посрещнат утрото. За някой състезанието на конете освобождава духовете. 2. За сантиметри скачат всички скакалци бълхи, но политика скача в проценти. От обещание на обещание, от цвят на цвят, той на всички е познат. Щом над парламентарна бариера той се извиси, законни голови, скочил ли е на стария си стол, той е вдъхновение на байганлювския герой. Зорница, ти беше моя взор в необятния простор, но аз исках да я карам без много зор, но не ме оставай ти в позор. 33. В нашето житейско състезание трябва постоянно да надскачаме себе си. Това го правим с физическата си сила, подпомогнати с силата на Святият Дух. С тази сила не може да прескочим ближния си, Божието Слово и кръста Христов. Нашия учител и спасител ни казва: който ни намрази греховният си живот, не е достоен за мен. За да носим достойно името му, трябва да намразим недостойните си мисли, думи и дела. И така, облегчени от товара на греха, подети от Божия дух, ще прескочим всяко житейско изпитание. Президента в своето просветление реши за своето население, останало без светлина, наместо тоци да им купи томахоци, с тях да се бранят в тъмнината, докато той им реши съдбата. Ако се изчислява смирението на писателя, написал една книга по формулата значимостта на съдържанието и за живота, делено на броя на страниците, и ще се окаже, че тези, които имат 0 съдържание, имат и 0 смирение. И че най-смиреният писател е автора на Библията. Тя е твърде малка книжка в сравнение с значимостта, величието на темите в нея и значимостта им за живота ни. Но въпреки че е малка, тя е достатъчно голяма, така че когато се разходим от първата и последната и страница, да се запознаем добре с Святият Дух и да усетим, че той има отговор за всичките ни скришни въпроси. Това ни смирява и удивлява и обогатява. Имаме вече нов, сърдечен, мъдър приятел, изпратен ни от Божието Слово. 444. Щом носиш Божия закон в сърце, ще го разпространяваш с добри ръце. Отговорността носиш с верността по повелята на любовта. Живеем на място на велика борба. Не може да ни прочетем книгата Великата борба. Виждаме, че историята ни е изпълнение на пророчества. Не може да ни прочетем книгата Патриарси и пророци. Виждаме, че най-големият дефицит на обществото и образованието е възпитанието. Не може да ни прочетем книгата Възпитание. Важно е
да знаем с какво да се храним и как да се храним. Не може да ни прочетем книгата "Диета и храна". Виждаме, че хората се лутат кой път да изберат. Не може да ни прочетем книгата "Пътя към Христа". Искаме да разбереме копнежите на сърцето си и не може да ни прочетем книгата "Копнежа на вековете", заедно с книгата на книгите Божието Слово и още други полезни за живота и спасението ни книги. И всички тези аудиокниги ги предлагаме събрани на една CD карта от 16 гигабайта, заедно с радиоплеер за прослушването им, заедно с една флашка, на която като увод е записана тази книга за Мечка трябва Боримечка с нейните 33 глави, но останалото голямо пространство е останало за записи по ваш избор. И ако имате интерес за всичко това, цената е 30 лева, а телефона за поръчка, на който може да се обадите, е 088 7 9 55 7 11. А ако желаете и среща, това може да се осъществи в град Пловдив и евентуално град София, но оставаме с най-голямото желание да се срещнем един ден в Божието царство. Бъдете здрави! 222. Политика разбира най-добре избирателите си по време на избори. За това трябва да има по-често избори, за да има разбирателство. 9. Физиката доказва, че когато не се движим, по-бързо остаряваме. А обществото доказва, че когато имаме обществен и духовен застой, по-бързо охладняваме един към друг. Хищниците обичат тъмнината. Светлината ни събра с пас. Около него има работа за всички нас. Благовестието с ближния си да споделим, с любовта си да го укрепим, с Словото да се обединим. 4. Празнуват небесата, дошъл е краят на войната. Звездният град празнично блести на звездни висоти. Приветстват ни сребърни тръби. Победно пее ангелският строй. Спасителя възкресил е народа свой. Небесният цар е приятел мой. 33. Рая беше рай не заради дърветата, а за Божието присъствие. Но в него имаше дърво, около което дебнеше противникът на Бога стана. Дървото беше дървото за познаване на доброто и същевременно вършене на злото. До него
винаги може да ни заведе нашата свободна воля и въпреки предупреждението, Адам и Ева се възползваха от тази възможност и душата на човечеството се превърна в пустиня. Сега, след като сме оттласнали Божието присъствие, трябва отново да го поканим в нас, да дойде човека Господ Исус Христос, който да превърне пустинята в градина и да обработва и пази. Той обещал на вярващите да отвори в тях извор на жива вода. Вода на святост, на Святия Дух. Радостта е радост, ако е взаимна. Ние трябва да радваме с нашата градина и нейните плодове всички. Да бъде тя кътче от божествената вселенска градина. Някои за пари стават ефтини. За да стигнат до властта, сключват сделка с Сатана, царя на греха. За да прилича на силния в небесата, стана силен на земята. Първоначално миловидното мече се превърна в зло мече, зверче, което почна хора да еде. Над човешки чувства той се извиси, по Божиите деца остави кървави следи, за да ги наследи. Накрая тъмнина безславно го покри, грехът се изличи. 33. Тези, които постигат мир чрез любов, ще получат мир от любящият Спасител. А тези, които постигат мир чрез сделки и сила, ще получат мира на насилника Сатана. В това време разделно злите показват колко е близо второто пришествие, но колко повече добрите трябва да го покажат. Затова бъди верен като Спасителя, бъди кротък като Агни, бъди твърд като скала, бъди любящ като Бога на любовта. Работното време на великия лекар е до началото на съботния ден. В останалото ни кратко време до второто пришествие, нека отидем при него, за да ни възстанови. Той отдаде сърцето си за безсърдечните. Да работим за приятелства, защото само тях ще може да вземем от този свят. 22. С времето статуята на свободата се превърна в идол на парата, а идолът иска победните да му са в краката. 44. Даниил, Матей, Йоан са записали пророчествата на Спасителя за края на света, че в последните гневни времена ще бъдат изтъпкани от железните крака на глада и на войната. И най-вече глада и войната за Божиите слова. Хората казват, че когато на човек ума му е в краката, ще си изпати главата. Да не сме патита, които безпомощно викат папа, но да поискаме прошка, помощ и мъдрост от Божието Слово. Бог избави
сладкия Израилев псалмопевец Давид от лапата на мечка, от лъвови уста, от великана Голият и камъчето на Давид проби челото на въоръжение до зъби великан и накрая Бог го направи и цар, за да покаже, че Божието глупаво е по-умно от човеците и че Божието немощно е по-силно от човеците. 6. В безумни времена всички се готвят за война. 3. Как може с нашия ум да победим себе си, света и сатана? Апостолите казваха: ние имаме ум Христов. Молбата ни е Боже промени ума ми, който спечели битката на този фронт, е победител и на другите. 2. Проблема ни не е, че не ни е дадено, а че не се възползваме добре от това, което ни е дадено. 22. Защо човек така стръвно се бори за власт, пари, които той не може да задържи, освен характера си, които не са възход, а начин на живот и които го ползват само докато той заспи, станал меню на червии. 22. Небесният учител казва в словото си, че мъртвите не чувстват нищо, не знаят и не придобиват нищо повече и че те спят в пръста на земята, докато той ги изведе оттам според решението на Небесният изследователен съд при възкресението на праведните при второто пришествие. Но земният учител знае повече от небесният и казва: не, мъртвите са живи. Те живеят в някакъв отвъден свят, отвъд всякаква логика. И някои земни жители, които не вярват на Божието Слово, а вярват на тях, поставят в гробовите на спящите в пръста джоб параса и за изпът от древността колесници, коне, жени и слуги, и ако гробът им е по-широк за отвъдното битие, посуда, храна и питие, а пред затворените им очи телевизори, за да гледат новини за тези, които разговарят със своето ехо и чакат писмо от умрелия, за да се покаят за своето неверие. 33. За да не останат гладни, някои хранят умрелите, други хранят мухите с годните храни, други хранят лишоядите с войниците си, но ако се храним с всяко слово, излязло от Божиите уста, няма да останем в оскъдност за никое добро. 33. Лесно ли е да сменим името си? Толкова лесно, колкото да сменим нрава си, мислите и действията си. Тогава името ни ще бъде записано на челото и на ръката ни, за което ни трябва благодатно време, за което ще се каже свърши се от Небесния изследователен съд или от деня на смъртта ни. За света това ще бъде
второто пришествие, когато ще бъде събрана земната жетва в небесния хамбар, тогава няма да затрудним жетвара да определи кой е жито и кой плевел, кой е праведен и кой неправеден, защото тогава ще има две ясно различими групи на земята. Едните ще носят на челото и на ръката си записано името на Спасителя, а другите на Сатана. Те ще останат в пръста, а другите ще бъдат възкресени. 267. Мечката остава по пръста и снега, следи като човешките. Но опитният следотърсач ще разбере по следите, които оставя в личния и обществения живот, че това е стръвница. Имаме 10 основни вида стръвници. Вида на всеки съответства на номера на Божията заповед, която тя нарушава. Съвременната стръвница е кръстовска на тези основни видове. Например, ако номерът е 267, това означава, че тя е кръстовска на втори, на шести и на седми вид. Т.е. тя е идолопоклонница, убийца и блудница. Блудницата мрази и я мразят. Тя мрази Бог и Божия народ и неверието й затваря уши и сърдечни врати. Да се покаем означава да сменим нрава и името си от мечка на боримечка. 2. Духа е повече от тялото. Приятелството е повече от страстта. С страстта притежаваме тялото. С приятелството духа. 88. Ако си спечелил, но с това си претърпял морална загуба, колко ти е печалбата? 5. Когато губим морала си, губим Божия си образ, губим бащиното си наследство. С смислената си работа живота ни придобива смисъл и се обогатяваме. Бог е най-богатия и най-големият работник и иска да ни направи съработници в благовестието на спасението. Така може да вършим като спасители основната си работа, за да придобием тройна печалба. Първо, съвършенство на характера, второ, любовта на ближните ни, трето, любовта на Бога и така сме законни работници, които с работата си изпълняват закона, а не го нарушават. 2. И ловец съм, и дивеч съм. Има свободна воля, има и 10 Божии заповеди. Цени любовта. Сатана, падението му бе съмнението дали Бог може да даде това, което изисква от своето творение. Затова Спасителят дойде между нас обезоръжен, смирен и единствено от правдата си подкрепен. С нея в името на любовта той прие мъченицска кръст на позорният кръст и показа вярност в изпълнение на заповедта да обичаш Бога и ближния си, както себе си. Прие да понесе цялата вина
на греховете на покаяли си Божи народ и ни каза: следвай ме, ако искаш да бъдеш там, където съм и аз, в обятията на Отца. Кой иска повече? Аз ли искам повече от Бог или Бог иска повече от мен? Аз искам цели 6 дни. Бог иска 1 ден. 10. 5 плюс 5 и всичко е наред. Опиянение, отстъпление, нарушение, падение, престъпление, наказание, смирение, покаяние, прощение, спасение. 10. 10 Божии заповеди са за просветление, изобличение и поправление. Първо, да не се опивам от власт, която е Божия. Второ, да не отстъпвам от Божиите заповеди заради идолите. Трето, да не нарушавам Словото, което проповядваме и носим името на автора му. 4. Да не падам в тъмнината на заблудата на тези, които казват, че е паднала съботата заради Негово святейшество императорската заповед. 5. Да не съм престъпник и да не се покланям на престъпници, но да почитам своя небесен Отец, за да нося Неговия образ. 6. Да не наказвам с греховете си Божия Син. 7. Да се смиря, да стоя по-надалече от Вавилон и от блудницата. 8. Да се покая, да не крада от думите на Божието Слово. 9. Да простя на ближните ми, за да не давам лъжливо свидетелство пред ближните си за Божията благодат. 10. Да не пожелавам материалните притежания на ближните ми, но да съдействам те да пожелаят духовно съживление и спасение според Божията воля. 999. Книгата ти може и да е интересна, но някои не се интересуват дори от интересни книги, но всички се интересуват от книгата на живота ти. От нея се интересува и Небесния изследователен съд. Ако книгата е вдъхновена от Святия Дух и животът ти е нейна илюстрация, то тя има бъдеще, вече има един слушател. 2. От живота ни има смисъл, когато спрем да грешим. 2. По-лесно е да оцелиш един великан и да го счупиш, особено ако той е от глина. Вавилонската кула беше направена от глина. Виждаме съвременното велико обединение Вавилон, колко е уязвимо икономически и духовно от греха. Ще приемеш ли да слушаш от него успокоение наместо Божиите предупреждения, записани в Словото? Адвентизма представя Бог с едно тяло и с една глава, Божието Слово. И комунизма представя Бог с едно тяло и 7 глави. Католицизъм
православие, англиканство, протестантизъм, юдаизъм, ислям, будизъм. Как се служи на Бог с 7 глави? Няма ли да настъпи вавилонско объркване? Себевлюбеният не иска да се съобразява със словото на смирение по сърце, който каза всеки да счита другия за по-горен от себе си. Но той се съобразява с егото си и себеподобни, подобни на Сатана, който вместо да се смири, себе унищожи. 444. В края ще си спомним за бащите си. Себелюбиви хора, които се борят срещу разединението на света, с кръв ще наложат всесветска заповед, измислена в 321 година от един светски и духовен глава, като лек срещу разединението в империята си, всички да почиват в първия ден на седмицата, в почитаемия ден на Слънцето, за да не залезе Слънцето над тях. Някои като последно поколение за последно ще видят залеза на кървавото слънце, но дай Боже, след това ние всички, заедно с бащите си и праведният народ, да видим изгрева на Слънцето на правдата при неговото второ пришествие в слава. 644. Ако като мечка срещу ближния си ревеш и се налага сред мечки да живееш, как страха си ще преодолееш? На Божието Слово волята си подчини, не на меча сила, а на духовната си довери. С нея Спасителя този свят победи. Ако на него ти се довериш, мечката трябва с Бога да се бори и за притежанието си с нея той ще спори. Но за това ти с Бога не спори, беззаконието си, малодушието ни крепи. Но Божията любов го отхвърли, верните с смелост и надежда укрепи, че в съботния си ден ще ги възкреси. 22. Ако са ни дадени големи способности, ще станем или като Спасителя, или като Сатана. 22. Тежка категория в политиката са тези, които я превръщат във власт и пари. Лека категория са тези, които я превръщат във власт и себевъздигане. Те гледат с почет на батковците си от тежка категория, които са като желязо способни да продадат държавата за един златен долар. Тъй като държавата е винаги длъжник на себе си, те я обявяват в фалит, за да я придадат това, което е общонародна собственост в частни ръце. Лека категория са добри като бялата захар, тъй като Бог е любов, те продават Божието Слово срещу човешко благоволение, срещу 30 сребърника. Когато народна собственост и Божия собственост преминат в частни ръце, те според
частният си интерес примахват части от тях. Било предприятия, било може и заповеди. Щом желязото и захарта се хванат под ръка, тяхната дружба е до гроб, така те възстановяват справедливостта. Всичко се връща там, откъдето е излязло първоначално. Захар и желязо искат да ни управляват, костите ни те разлагат, после ги затягат, докато свободата отлети, а Библията до нас неотворена стои. За манипулации сме лесни, щом истините са ни безинтересни. 3. За да не се срамим и да не го срамим, Бог изпрати Сина си, за да се сравним и засрамим пред Него. Ние през сълзи видяхме състоянието си, но Спасителят ни дойде, за да останем в старото си състояние. Затова ни каза: следвай ме. И каза как. Чашата, която пия, ще пиете и вие. Кръщението, с което си кръщавам, ще си кръстите и вие, за да носим достойно името му, Божието Слово. Си научил да правиш нещо добре, не означава, че си добър. Трябва да имаме Христовата пълнота, съвършенство, Христовото присъствие. 33. Щом ни са противни на Бог словата, ще кръщаваме на света блатата, а не на Святия Дух водата. 66. Ако не се кръщаваш законно, ще кръщаваш другите незаконно. Ако греховете ти не носят кръст, ще поставиш на ближният си на кръст. Ако не слушаш Божият закон, тогава другите ще чуят твоя закон, така както са чули прочутият император Нерон да свири на флейта, за да заглуши съвестта си, докато по негова заповед са горели и разпъвли християните. Други, за да я заглушат, слушат пияно, докато се опиват с кръвта им, а други бият камбана, докато ги убиват. 6. За да ни те еде мечка, си подвластен на боримечка. Стоим на канарата, за да ни отнесат времената. 10. Носим Божията любов, носим духа, ако носим отговорността за своите думи и дела пред поколенията. Така сме себе си и един народ, когато всеки се стреми да допринесе за неговия възход. 34. Всички се нуждаем да бъдем обичани. Същото ни казва и Божието Слово. Верният Спасител, след като беше изпитана обичта му на кръст, каза на Петър и на всички, които бяха негово лице пред света, но бяха го изоставили и се отрекли от него, и каза: ако ме обичаш повече от другите, паси агънцата ми, паси овцете ми. Любовта трябва да е взаимна, но един води в нея. Тези, които са негови представители в света, трябва да обичат повече. И 3.
Важно е какво казваме, важно е и как го казваме. С унижение следва отмъщение. С уважение следва поправление. 4. Държавата ни е добра, красива и свободна, когато в нея живее Божието Слово. Във времето, когато то се изучава и прилага, мизерията и греха отлитат и благочестието и благоденствието долитат. 66. Защо свят, създаден от Бог, разпъват Бог? Защо умрелия убива живия? Защото учението му е неграмотност, религията е политика, защото сребролюбието и властолюбието разпват любовта. 44. Казано е, нужно ви е търпение, тъй като извършите Божията воля да получите обещанието. В пътя към Христа ни е нужно вяра, търпение и прощение. Всичко е от и за Бога. Всички сме в кръговрата на любовта и благодарността. Такъв е смисълът и на 4-та Божия заповед, която е записана в Второзаконие 5 глава, Изход 20 глава, Битие 2 глава, която е сред Божиите заповеди единствената времева заповед, а не временна, както казват някои, за което ни предупреди и Спасителят. Внимавайте да не ви се случи бягането в зимен или съботен ден. Бягането ни е от един свят на смърт, чрез смърт за личното аз, за да живеем за Бога, който обещал да възстанови всичко в първоначалната му святост. 644. Някои човеци казват, живея за едната чест. Готови са да загубят живота си, но не и честта си. Никакви придобивки не могат да я компенсират, но когато сме благочестиви, имаме благоволението и на Бога, и на човеците. Никой не иска да си има работа с нечестен човек, освен този, който ти е направил съучастник в престъплението си и Сатана. Но Спасителят търси за обиталище честно и добро сърце. Божият човек брани своята чест, брани Божията чест. Божията чест е Божието Слово. 33. Голгота се привежда с череп. На хълма черепа любовта беше разпната от греха. Сега трябва в черепа греха да бъде разпнат от любовта. Така закона и справедливостта се покриват. 22. Щом умът ни на идола се наслаждава, той от живот на себеотрицание се отвръщава. Затова Бог допуща изпитни идола в нас да изгори и Спасителят да ни възкреси. Искаш да си съвременен, си временен. Не само ядливите гъби си имат отровни двойници, но и основни християнски учения. Например, християнското новорождение е заменено с езическото прираждане, християнското възкресение с езическото задгробен живот. Християнската събота е заменена с
езическия Сандей. И така нататък до второто пришествие, когато ще се види кой е крив и кой прав. Правите ще се изправят възкресени за вечен живот, а кривите ще останат в разкривени пози да си лежат на земята за задгробен живот.